Здравейте, аз съм D7D7 или така наречения D7D7. Вие гледате Умниците, третия епизод, който дълго го чакахте, но със закъснение дойде. И вие го гледате. В третия епизод няма да направя нищо особено, а само ще разкажа мнението, каквото аз видях и имам в информация какво мислят участниците, които играят в този сървър и екипа. Първо, нека започнем с Help Admin EVOPS. Той е доста добър, но доста хора почнаха да го мразят, защо стана геймод и не може да дава неща. Никакви. И помага само на едни и показва как да ги построят, а на други не. Но това не мисля, че е вярно. Другият Help Admin е момиче, наречено Дислава, с никнейм. Доста от играчите мразят, защото тя има веднага получи гейм мод, а нека другите първо да й дадат доверие и така нататък. И почна да строи. И доста от играчите мислят тя да не е Help Admin, а строителка. Да има някаква титул строителка и да строи заедно с Лафеста, който ще поговорим по-късно за него. И сега каже най-добрия Help Admin, който аз мисля, че той трябва да е Impro или EVOPS. Мисля, че те са най-добрите. EVOPS доста такова имаше съгласие във форума. И преди админа в Феста да отговори на всяка тема във форума, той отговаряше първи и затова мисля той да бъде Help Admin пак и да си остане. И нека да поговорим за админите. Ще започнем с най-мразения админ, Лафеста. Защо го мразите? Няма нищо лошо в него. Не съм видял нищо. И нищо незаконно да прави. Мразят го, не знам защо го мразите, защото не ви обръща внимание. И Лафеста наистина доста е заед да строи, да спомага на сървъра. Той сега строи шоп, но още не е готов. И когато създаде онази тема, искате ли Митко да не е админ? Доста хората казаха да. Мислиха, че ще получат нещо, но не е така. Някой беше казал с никнейма във форума ха-ха, който не съм го виждал никога в сървъра. Не играе с никакъв никнеймът. И беше написал: защо не погледнете във Феста? Най-добрият му приятел е Каракашев и използва Хикс-Рай. Значи, тук има едно нещо не е вярно. Първото нещо, което не е вярно, е Хикс-Рая. Защо най-добрият му приятел ще използва Хикс-Рай, като във Феста може да му даде толкова много диаманти, който той не може да намери за цяла вечност сървъра. След това получих друга информация. Кандидатстването за Help Admin на Каракашев и във Феста беше написал, цитирам: да, той заслужава да е Help Admin, той беше добър модетор, моя сървър се справи отлично. Така беше написал. И сега другият админ, който е Емко. Доста от хората викат, че му е бърната дъската. Извинявам се. И че на 10 години, но това не мисля, че е верно, но дори там темата, която искате ли Митко да не е админ, беше казал на колко е години. И нека поговорим за онера. Булдозер. Доста от играчите го мислят за най-главния, но сега всеки му се смее, стана админ, а не онер. Всеки го мислеше за главен онер, но не е така в Майнкрафта. Сираминор е най-главният онер в играта. И доста вика, че Булдозер са легави. Но защо са легави? Това е тяхен проблем. Това беше от мен. Малко информация, не беше много полезна, но това е от ниците.
което ние разбрахме. До нови срещи!